бе, човек. Как се дава това нещо? Галеври, мане, Пува мене, мали. И аз, защото съм такова злобно копели, като българопусти Трифон Иванов, он ме пускаш само последен защитник, вика, мили ги наред. Значи кам ти прави ги дармадан. Ама тогава имаше школи, моля. Всичко е, треньори. Къде? В това време сега само плюят. Плюят те, дето не са могли да направят нищо. То никъдърника винаги плюи, бе. Да, никъдърника, да. Честит празник, мана. Еми хубав празник е днеска, да. Еми, како е, мана, който се чувства Много българин. племенник е роден днеска. Как това е най-хубавият празник. 3 март, това е как? най-българският празник. Аз отдей ходих на Льош. Пълно с руснаци. Пълно е. Аз много ги обичам. Како е, мана, ми те са... Те нека си ги плюят. Те нека си ги... Ма той кой ги плюе, бе? Пако не е. Пако не е. Абе, бяга. Како е, мана, това съм го учил, аз съм учил това... Кой набор? Ти си малък. 8 съм, ама закачих, бе, каквото да съм малък. Нали, баща ми е от старата школа, той колко тебе горе-долу. Как е, човек? Дядо ми, той ми е разказвал всичко, май. Аз едно време съм слушал за Шипка, за къде ли не, за Ботев, за Левски, за Русия. Това се именава, човек. Сега, каквото и да е, няма как просто да се Това е история. Това е история. Историята никой не може да промени. Аз в Германия живях 5 години, майна, руснах. 3 години бях в Англия, казвам ти, че най-изкапаната държава. Ама не, искам да ти кажа, че с руснак видали се, запознали се. Как бе, човек? Стискаме ръката, ма те си не обичат, българин. Аз Деви, знаеш колко пъти се здрависахме и такова. Рашените са пичове, мен. Башка са окачи като нас. Във меката. Много ясно, ние имаме общо с тях, майна. Аз отдей щупих телефона, сега идвам в зората. В това другото ходих, не ми дават. Бед си майка, за телефона? ми дават, да. Ти нямаш? Не ми дават. Към оператор нямаш ли? Не може да вземеш? Операторите по-скъпо излизат. По-скъпо е, да. Защото пускали на програми. Да. Ма на договор ли си към някой? Договор към Viva.com. Вземи си от тях, бе. Ами, скъпо ти го дават, защото ти сменят и тарифния план, разбираш ли? И то ти излиза, ама аз им пускате мен да си купа накрая от тях и така. Ами аз така направих, вече 2 пъти от тях вземам. Да го плата кеш, ама викам, ай ще взема най 20 лева. Аз само ят от Англия, като странах, бачках си в такова държавно предприятие. Тегли един заем 40-50 евра. Да. Тури го на путката майна. Не, евра. Тогава си беше паунди. 2,86 То винаги е било паунда в Англия. Ох, боже, прасни ги да е бе тахта мама да е. Да, бе. Ба няма да ходя там, ми колко ми хора. Майната е Боли ма хуя. Бати на страната държава. На страна. Това време за тях е лято. Да, бе, да. Ма не е държава. Те са мръсниците, видяли ли сега? Аз в една кланица по 12-13 часа на ден, майна. Студ! Да. Коли уне пуйки. Оле. Майка ти да е, бе. Ама тогава си имахме някой лев. Да, то не си го правя за удоволствие. Никой не го прави. И тогава бях соло, няма дете, няма жена. Хората хуя. Да. Оле. Сега ако съм така ще ги прасна, че... Да. Ще ми е във майката мръсна. Те сега са... Америка се отказаха, майна, да помагат на Украина. Ти видя ли го на американци? Само го тупна ме едно на Зеленски и му каза край, ще еба майката. Обаче сега краля го прие, вчера гледам в Англия. Краля, мраля, там. Краля, майна, той ще ги такова сега. Те да не направят някаква глупост, те англичани, майна, да не вкарат те във филма. Нищо не да направят. Да, не ги знам. Господин Путин никой не може да го пипне за пишките. Той е такъв великан, майна, че ти... Тук сега къде ще е най-добре? В уличките? Малко по-надолу, брат. Не, ще му спреш на боливата и паси. Добре. Там до магазина ли? Аз ходя тук в едно друго магазин, си паркаме. Сега ще ти кажа, тук преди горското ще спреш на дясно. Добре. Да не въртиш тук из уличките. Аре бе, омбре! Омбрето да минава, майна, че...
това кино Котки Стеменски едно време се казва. Как бе, аз бях като го строиха, бе, човек. Да, Там до кофта за Баков някъде се било прибрат. време. Тук е някъде. Айде, то. 12, брат. Мерси, Майна. Ето. Мерси, жив и здрав. Ето те една десятка. Ако минеш нататък, прати му, но не мога ползва и кажи, сега каза, че се върне с малко. Майка ти мързелива, негодна. Айде, бе. Айде всичко хубаво.